Здравейте! Това е първото ви участие на фестивал на Монтфис. С какви очаквания дойдохте? Какво си представяхте, че ще се случи на фестивала и... What kind of expectation did we have before to come? What we imagine that will happen? И какви са впечатленията ви от самия фестивал? And now what are our impressions from the festival? Okay. Ами всъщност наистина бяхме много щастливи, като получихме поканата от Слав да участваме. Като дойдохме много готови за работа, за сериозна работа. И даже ни беше обегнало, че има спа в хотела. Знаехме го, но не мислехме за това. И всъщност подготовката ни беше да работим с професионалисти. Очакванията ни се сбъднаха. Групата, която имахме, беше на страхотно ниво. Много добра работа имахме заедно, много сериозна мотивация. Беше група от 13 до към 20 човека варираше. Беше точната бройка за работата, която Нейтън беше подготвил. Така че много разделихме фестивала на две части. Работната, която свърши до вчера на обяд, и след това почивката. И ето сега до последно използвахме спато и релаксацията. Нейтън? For me, I didn't know what to expect actually. Because when you bring together so many people from so many different places, anything can happen. Do you want to translate or do we translate? Okay, okay. And I was really impressed by the excitement and the energy of the students. And there's a really great working atmosphere here. And to have such a short time with people and to be able to accomplish so much was really nice. And it was because of everybody's dedication to the work and to trying and learning and growing. С вас и най-малкият участник в фестивала, Робин, вашия син. Можете ли да кажете от негово име как той усети фестивала? Фестивалът пречупен през неговите очи. He was very glad to be here. And when he was in the sessions with us, because he teaches with us, of course, and when he was in the sessions with us, he was totally fascinated, watching everybody, laughing at people. He was the audience actually. Има едно такова широко разпространено правило в театъра, че когато се срещнеш с детската публика, тогава всъщност разбираш може ли да държиш вниманието на публиката. Така че присъствието на Робин дава на курсистите възможността да се срещнат с най-неподкупената и най-всъщност интуитивната публика. Човека, който още не може да разбере какво точно се прави, но може да бъде ангажирано вниманието му, стига те да са достатъчно концентрирани. И мисля, че успяха да го ангажират. Maybe he said this, but I think he's a really good audience because he can see truth better than adults can actually. Пътувате много по света, били сте и на други, предполагам, подобни форуми. Можете ли да направите едно сравнение, съпоставка, кое е по-различното, кое е по-уникалното на Монтфис? Може би първото нещо, което впечатлява, е чувството за сплотеност. И аз първата вечер, като влязох в ресторанта след всичките семинари, и усетих просто едно семейство, едно огромно семейство в този ресторант. Даже казах, много семейен този Монтфис, което ме накара да се чувствам много на мястото си с моето семейство. Тук и всъщност тази сплотеност идва точно от общата мотивация, от общата любов на всички към театъра, но също и от отвореността на хората тук, преподаватели, курсисти. Това, че са отворени един към друг и са без някакви специални претенции, а всъщност готови да им се случи нещо истинско. I think the setting of the festival is really unique here. It's in a beautiful town, city.
and it gives the ability to really focus in a nice way. And being in a place to where you can work very seriously but also relax in the spa, where everybody's eating together and creating some sort of family actually. It's a really nice environment to work in. И с какви чувства си тръгвате? Какво е вашето усещане, с което напускате днес и хотела, и фестивала? Моето чувство е, че много ще искаме пак да идваме на фестивали. Сме поканени, така че няма да не е последния фестивал. I feel accomplished and relaxed. Relaxed because of the spa, of course, but also because of the work we did. Really, we managed to do a lot of work, and whenever I feel good about work, I feel very relaxed afterward.